На финала на модула "Разбрахте ли?" ще ви попитаме: разбрахте ли какво още предлага на посетителите Артфестът Водна кула, за който ви разказахме вчера? Вижте. Една инсталация на Петър Весман, който е сложил една газова бутилка с пръчка, която държи едно малко астронавче, което гори. Това няма нищо, нали, в момента така провокативно, но до нея има сложена едни слушалки, които като се сложат, все едно си затворен в кутия и звука е целият, който може да поеме всъщност един скафандър. Това съобщение е като така внимание към това, че ние използваме всичките си ресурси, така или иначе. Тази газ и този астронавт много явно ни го показват. Това е на един човек, който е от Холандия. Те са една група Царино Project, няколко хора, които имат къща в село Царино и техните неща имат връзка с природата, много от тях. Има едно видео, жена, която удря шамар на мъж отново и отново и отново. Всъщност не е жена, това е много сериозен проект. Това е "Кой мислиш, че забавляваш" се казва, и е на Кремер Project с Хуан Делгадо, който всъщност е артист-инвалид. И това е неговата инсталация, която е явно подчертано просто живота му. Тя се казва "Привързаност", "Обвързаност", "Привързаност". Двамата ни артисти са тука. Те са двама изключително атрактивни и като личности, и като артисти, и всъщност те работят заедно и показват, те работят всъщност върху собствената си връзка. Тези инсталации и още много други може да видите до 30 юни в сградата на Централната баня в София. Входът е свободен.